Сега среща, скъпи телевизионни зрители. Балкан Фолка започва. Аз съм Весела Кънчева. За мен е удоволствие да поведа днешния хоровод, за който сме избрали цял наниз от прекрасни песни и танци. Това ще бъдат 40 минути време, в което ще се забавляваме заедно. Те не са много, но не са и малко. Важното е да изпитате истинска наслада от видяното. Нека съвсем в кратка форма да видим как ще изглежда днешната ни среща. Днес ще започнем с песни в изпълнение на квартет с Барбарянка, град Пещера. След тях ще гледаме северняшки и шопски танц от репертуара на фолклорен танцов ансамбъл Нестини към Лесотехническия университет, град София. След танците ще осигурим време за телевизионна изява и на Лили Тиян, Ереван, Армения. Финалните минути и на днешната ни среща са за припомнянето на четирите песни от месечната ни класация. Днес ще стартираме с песни в изпълнение на квартет с Барбарянка от Пещера. Този състав бе сред номинираните за Гран-при на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк 2016, а в крайното класиране зае второто място на музикалния форум. Ръководител на изпълнителите е Николай Балабанов. Нека им се насладим в следващите минути. Писан и серен на межо сана рюкали на да се представите най-напред вие и след това състава. Казвам се Николай Балабанов и съм художествен ръководител, диригент на вокална формация с Барбарянка. Защо се нарича така? Да започнем от името. Ами, защо се нарича така? Най-добре може да ви каже кръстника на нашата формация, това е Галя. Тя ще ви каже защо се нарича с Барбарянка. Името беше много спонтанно създадено, тъй като ние сме от различни населени места и обединява ни пеенето, обединява ни музиката, любовта към фолклора, а името произлиза от старобългарската дума сбор, събирам, сбърбарявам и затова, тъй като ни обединява музиката, решихме да се казваме Сбърбарянка. Поздравление, много сполучливо. С каква идея е създаден състава? Как го създадо? Ами, с каква идея? Първо състава беше така, от едно трио с едно друго момче. След това ние се, аз лично и с моята съпруга се присъединихме и станахме така, нали, квартет. Коя е вашата съпруга? Стела. Приятно ни.
Идеята каква е? Като на всички такива формации, идеята е чрез едно доста по-различно виждане да придадем малко по-нов вид на обработения фолклор. В частност, нали, наблягаме на по-леки аранжименти на този етап, защото формацията е сравнително нова. От няколко месеца работим и с надеждата, нали, да натрупаме все по-труден и по-тежък материал и репертуар. Галя Стела, вече ги познаваме, да представите другите две дами. Другите две дами, това е Мария, това е Ваня. Да. Какво са тези високи отличия за вас? Какво са? Това е първото ни явяване на конкурс. И за нас това означава наистина много. За работата ни, за това, че сме наистина добър екип, прекалено добър. Ние сме, освен така формация, сме и приятели с всички от членовете на Сбърбарянка. Събираме се, веселим се, пеем, работим и наистина тези отличия и Златния Орфей, и Златния медал са първата, но много важна стъпка за нас и много важна оценка за това какво можем и какво тепърва ни предстои. Наистина борбата е голяма. Приоритетите и стъпките са много, затова целта ни е да вървим все повече и напред. Абрею на чекала дно.
След песните на Сбърбарянка е време и за танци на нашата сцена. Сигурна съм, че нямате нищо против. Затова бързам да ви представя следващите участници. Те са млади и много талантливи. Представителите на фолклорен танцов ансамбъл Нестини към Лесотехническия университет в София. Изпълнителите взеха участие и сега ще ги гледате на сцената на Балкан Фолк, на Българския национален шампионат по фолклор и първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. И от шампионата, и от купата бяха номинирани за голямата награда на двата музикални форума за Гран При. В крайна сметка те спечелиха първата награда на първото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2016. Вижте защо. Означава тези отличия за вас? Това са поредното признание за нашия труд, за труда на хората зад мен. И ще стремиме още по-големи награди. Да постигнем
Мисля, че и времето ни помогна. Да, хубаво време. Просто ще го запомнат. Значи това Велико Търново ще го запомнат като така, може би най-емоционалното представяне, защото на такъв дъжд. Хайде сега да научим повече за състава. Първо, кога е създаден? От 2010 година съм ръководител заедно с дъщеря ми на първо за клуб за хора и народни танци. След това, естествено, след много награди преминахме към ансамбловата форма да изучаваме сценично разработени танци. И така в един период от 2012 до 2015 година взехме 28 награди от фестивали и конкурси в България. И най-голямото ни постижение до тук беше миналата година, когато взехме голямата танцова награда на София. Това е за ансамбли, за разработен фулкор сценичен. И това е поредното. Как се работи с тези хора? Перфектно. Питайте ги. Вие ръководите състава заедно със своята дъщеря? Аз с дъщеря ми, да, тя е балерина в Национална опера. Балет, солистка е там, но в момента има спектакъл, репетиции, не можа да дойде. Много съжалява и по телефона беше дежурна. Сега какво представихте на тази сцена конкретно? Представихме най-новия танц, който така създадохме. От януари месец започнахме, край Дунавски игри. Като в него съм се стремял да покажа хората от Северозападна България, точно регион Видин. Вътре в самия танц има 11 автентични хора. Аз съм взел по 4, по 8 такта, по 16 такта, но съм представил фулкора на Видин. Затова го кръстихме и край Дунавски игри. Вие сте автор на танца? Аз съм автор на танца, аз съм хореографа, музиката на Генчо Генчев. И след това представихме шопските танци на професор Кирил Дженев, фрагмент. Това са танците, които е направил в държавен ансамбъл Филип Кутев, още преди да създаде Тракия. Това е един уникален танц, вие видяхте. Цървули се кинат, воро се вие. Да, така че този танц от предишни състави, които съм ръководил, примерно във Франция и в Испания се правят концерти самостоятелни по 2 часа. Значи накрая на концерта се играе този танц, целия. Когато нямаш душа, имаш чувството, че излиташ на този танц. Затова той е достатъчно силен, атрактивен и го играят с удоволствие, нали видяхте? Какво ви държи здраво в този състав? Какво ви мотивира, за да показвате това на сцената? Най-вече любовта към фолклора. Всички ние сме един голям екип, едни големи приятели. Отиваме, колкото и да сме уморени от работа, защото вечер са ни репетициите, и колкото и да сме уморени, отиваме, работиме, за да покажем това на сцената. Вие виждате целият адреналин, който изпитваме, любовта да представяме всичко към нашия фолклор. Това ни крепи всички. Thank you.
Днес в рубриката ни Откритие бързам да ви представя Лилит Ян от Ереван, Армения. Тя взе участие в 8-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2016. Беше номинирана за голямата награда на музикалния форум. Вижте изпълненията на Лилит Ян. Сигурна съм, че не само журито остана очаровано от тях. Това ще се случи и с вас, телевизионните зрители. Кажи ми, облаче небяно, откъде идеш, беси ми летяло, не видя ли Божи мили твори и не чули майката говори, не видя ли чули майката говори. Oh, no.
Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Черноморски събор Еврофолк. Неговото 13-то издание ще се проведе от 1 до 10 септември 2016 година в българските черноморски градове Приморско и Китен. Право на участие имат музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Съборът е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. Заявете участие и добре дошли! Покажете майсторство на сцената, спечелете високи отличия и телевизионна слава. Дайте своя принос за съхраняването и разпространяването на фолклорното изкуство. Създайте нови приятелства и се забавлявайте! Е, приятели, след толкова много хубави песни и танци е време за още 4 песни. В днешното предаване те имат по-особен статут, защото участват в класацията ни «Песен на месеца». Вижте нашите 4 предложения в класацията за месец август. Come on.
това беше всичко за днешната ни среща. Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Довиждане! Радвайте се на лятото! Yeah.